Пътят на енергията. 22-ра лекция на младежки окултен клас. 12-та година. 24 февруари 1933 година. София. Изгрев. Тайна молитва. Тема за следния път. Най-малкото същество на земята. Коя е основната мисъл на миналата лекция? Може ли човек да съществува без уста? Изобщо, може ли едно същество да живее без уста? Какво казват учените по този въпрос? Може ли животът да се изяви без някаква форма? Безграничният живот не се нуждае от уста, но граничният не може без уста. Устата е врата, през която енергията влиза и излиза. Само през едно място ли минава енергията? През кое място минава умствената енергия? През мозъка. Трансформира ли се тази енергия или минава направо? Как се проектират желанието и мисълта в човека? И виждат ли се те? Когато искате да предадете на някого една своя мисъл или желание, вие си служите с известни знаци. Например, гладен си. Искаш да ядеш? Как ще изразиш глада си? Искаш да предадеш на някого мисълта, че нямаш пари? Как ще я изразиш? Като му покажеш празния си джоб, казваш: лошо е без пари. Какво лошо има в това? Напротив, ще ти бъде по-леко. Оплакваш се още, че нямаш дрехи. Има ли нещо лошо в това? То е външна мъчнотия. Ако човек не се нуждае от храна, от облекло, от къща, трябват ли му пари? Коя е причината за съществуването на парите? Ще кажете, че нуждите са докарали парите. Какви са тези нужди? Съвременните хора не могат да живеят без пари, обаче да задоволяваш нуждите си с пари, това не е единствен начин за живеене. Казва се, че човек ходи. Да, но и животните ходят. Но най-правилно, най-идеално ходи човекът. Хората са най-близко до истинското живеене. Ако наистина човешкият вървеж е идеален, може ли човек да се надбягва с коня, който не ходи толкова идеално? Всъщност конят може само да бяга по-добре от човека. Например, двама души бегачи се състезават. Интересно е да се поставят при условие единият да бяга към планината, а другият да слиза от нея. Кой от двамата ще спечели? Който слиза от планината. Но има опасност, като тича, да се прикатури няколко пъти. За онзи, който бяга към планината, няма тази опасност. Нагоре ли бягат разумните хора? Или надолу? Ако наблюдавате Земята от Слънцето, как ще изглежда тя? Видима или невидима? Ще изгрява ли и ще залязва ли като Слънцето? Какво ще кажете за жителите на Слънцето и на другите планети? Може да кажете, че и слънчевите жители като вас имат желание да посетят другите планети. Докато са на Слънцето, те не могат да си представят какви са другите планети. Ако разсъждавате по земному, нищо няма да постигнете. Човешката логика не разрешава въпросите, защото е в застой, като статуя. Какво ще кажете?
Статуята има ли желание да яде? Тя няма никакво желание да яде. Аз ви задавам теоретични въпроси, на които мъчно можете да отговорите. Например, такъв е въпросът: видими ли са другите слънца от нашето? Какво се ползвате от това знание? Толкова ще се ползвате, колкото от изучаването на броя на краката у животните. Всичко, което изучавате, представлява гимнастика на ума, но строга, сериозна, а понякога даже и опасна. Същественото за човека е да влезе във връзка с силите на живата природа. Колкото повече възприема от нейните сили, толкова повече се подобряват условията на неговия живот. Когато се говори за природата като за жива, разумна сила, ние се обръщаме към нея като към разумно същество, надарено с всички способности, сили и възможности. Веднъж като си свързан с това същество, всички мъчноти за тебе ще изчезнат. Това е все едно, че влизаш в свят, където всички те обичат. И да не съществува такъв свят, поне можем да мислим за него, а що мислим за него, той някъде съществува. И детето не може да пее и да свири, но то си мисли за онзи, който има тази възможност. Това, което за детето не е още действителност, за възрастния е вече реализирано. За същество с ограничено съзнание много неща са недействителни. За същество с широко съзнание същите неща са реални. За това е казано: невъзможните неща за човека са възможни за Бога. Защо рибата не може да говори? Уста има, яде, а не говори. Трябва да се изследва черепът на рибата, да се види дали има, макар и в зародиш, център на говора. Изобщо дали има някакви мозъчни центрове в рибата. Сега аз ви навеждам на тези мисли, за да изучавате себе си. Живееш на земята, но си недоволен. Ядеш, пиеш, недоволен си. Учиш, работиш, пак си недоволен. Казваш, че животът няма смисъл. Ни ти се живее. На какво се дължи това песимистично настроение, когато иде то? Като се изучавате, ще дойдете до заключението, че то се дължи на удара, който са ви нанесли на едно деликатно място. Докато си бил здрав, ти си се радвал на живота, но откак дойде ударът, изпадна в песимизъм. Значи, щом мине болката, с нея заедно ще изчезне и песимистичното настроение. Студенци, готвиш се за изпит, но имаш едно предчувствие, че ще те скъсат. И това те настройва песимистично. Чудиш се, откъде е дошло това състояние, а забравиш, че причината си крие в този вътрешен страх от скъсването. Образът на строгия и взискателен професор заема цялото ти съзнание и засенчва всичките ти останали мисли и чувства. Отиваш на изпит, но въпреки лошото предчувствие, завършваш добре. И се чудиш, как е станало това. Друг път, при пълна надежда и сигурност, че ще издържиш изпита си, пропадаш. Как наричате тези неща? Съчетания или съвпадения? Очакваш едно, случва се друго. Преди няколко дни при мен дойде една рускиня, образована жена, за да сподели състоянието си. Разказа за себе си, че била крайно чувствителна, лесно се поддавала на внушения. Една приятелка й казала, че няма да живее дълго време,
че скоро щяла да умре, и от този ден тя се обесърчила. Животът ти се обезмислил, нищо не й се работило. За да забрави това, започнала да пуши. Сега търси начин да се освободи от тази тягостна мисъл. Казвам, всички хора искат да им се каже нещо, да знаят, например, колко време ще живеят. По линията на ръката може да се определи това. Ако линията на живота е дълга, човек ще живее повече. Ако е къса, животът ще бъде кратък. Но има и изключение от това правило. Има някои верни факти, но има и неверни. Например, линията на живота ти е дълга, определено ти е да живееш 80 години, но те изпращат на бойното поле, където те убиват, умираш на 33 години. Изобщо човек не умира по свое желание. Понякога умира по-рано от определената възраст. Коя е причината за това? В хороскопа му има особен знак, който предвижда известна катастрофа, която го задига по-рано от определеното време. Някой казва, мен куршум не ме хваща. И наистина, отива на война, минава през най-страшен огън, гранати се пукат около него, пушки и картечници стрелят, но той остава незасегнат. Всички падат, ранени, убити, а той върви изправен, куршум не го хваща. Коя е причината, че някой умира преждевременно? Това се дължи на закона на икономията, от гледището на който природата решава кой човек да умре преждевременно. Следователно, и обесърчаването се определя от закона на икономията. Когато е радостен, щастлив, човек яде много, облича се хубаво, голяе, за нищо не мисли. Природата, като види, че той пилее средства и енергия, изпраща му едно страдание да го стегне. Той се обесърчава. Не му се яде, не му се работи, не му се живее. Щом се осъзнае, природата го освобождава от своите клещи. Когато природата иска да икономиса енергиите си, тя съкръщава бюджета на хората. И това те наричат нещастие, страдание, обезмислене на живота. Не, животът не се обезмисля. Но бюджетът се съкръщава. Ще ядеш по-малко, ще икономисваш енергията на природата. Говори се за даровити, за велики хора. В какво се изразява даровитостта им? Някой написал 100 книги, за това бил даровит. Ако прочетете романите му, какво особено ще научите? Всеки автор си има по един герой или една героиня, които живее добре или зле, и в края на краищата единият или двамата умират. Толстой написа романа «Война и мир», но и след това хората продължават да воюват. Виктор Юго написа едно от най-хубавите си произведения – «Клетниците», но и до ден днешен още има клетници, даже повече, отколкото по негово време. Въпреки романа на Виктор Юго, клетници има и в самата природа. Добре, че са клетници. Те са на по-добър път от щастливците. Когато банкерът говори за бедните, ни най-малко не иска тяхното число да намалее, защото знае, че ако бедността изчезне, касата му ще се изпразни. Когато касата на банкера се пълни, броят на бедните се увеличава. Тогава защо банкерът говори за бедните? Аз питам, защо природата е допуснала съществуването на бедни? Защо има богати и бедни? Те са допуснати от гледището на закона за икономия в природата. Кое е по-добро – богатството или сиромашията?
богатството. Според мен сиромашията е за предпочитане. Аз съм демократ от страната на бедните. Значи бедните са демократи, а богатите – аристократи. И богатството е хубаво нещо, но бедността е за предпочитане. Бедният се радва на най-малката монета, а богатият не се задоволява с малко. Един американски милиардер казал: «Трите лева, които спечелих в началото на своята работа, ми причиниха по-голяма радост от всичкото богатство, с което днес разполагам». Какъв смисъл има богатството, което не се използва? Истинско богатство е това, което всеки момент може да се използва. Има два вида богатство. Едното е малко богатство, но причинява радост на човека. Другото е голямо богатство, но човек не го съзнава и не може да му се радва. Многото знание разслабва човека, а малкото го укрепва. Какво печели онзи, който пренася големи тежести от едно място на друго? В края на краищата той се изтощава и свършва зле. Под голям товар разбирам много ядене. Под малък товар – малко ядене. От малкото ядене се придобива повече енергия. Следователно, и многото знание, придобито отвън, допринася малка полза. Вътрешното знание дава много опитности. Интересен е пътят, по който работи природата. Често в малките форми тя скрива голямо богатство. Например, има риби, които разполагат с такива електрически батерии, каквито хората още не познават. Кое е заставило природата да скрие това знание в една толкова проста форма? Нека естествениците работят в това направление, да изучат този въпрос. Може ли човек да бъде беден, ако се домогне до тайните на природата? Според мен беден е онзи, който не може да яде. Страшно е да имаш желание за ядене, а да не можеш да ядеш. Който може да яде, е богат човек. Не е учен онзи, който има много знание, а не може да го използва. Ако имаш малко знание, на което се радваш и което всеки момент използваш, ти си истински учен. Някой е завършил университет, всичко знае, а не се радва на знанието си. Срещал съм много хироманти, френолози, физиогномисти, околози и други. Окологът изучава вървежа на човека и по него той познава дали човек е щедър, милостив, силен и така нататък. Ще кажете, че тези неща нямат практическо приложение. Окултната наука препоръчва да се изучава първо онова знание, което има приложение не за използване, а като допирни точки в живота. Ще се върна пак към големите писатели. Виктор Юго описва живота на Козета, неговата героиня. Козета е малко, бедно, изоставено дете, но когато Жан Валжан го взима под свое покровителство, той израства и става красива мума. Това показва, че когато се събудят известни сили и чувства в човека, нова архитектура се създава в него и той става красив. Чертите на лицето, веждите, усмивката изразяват нещо особено. Значи, от вътрешните сили на човека зависи неговата красота или грозота. Например, ставаш от сън, изпитваш особен вътрешен страх или радост. В личните чувства се явява известно понижаване и човек губи своята красота. Кога човек ревнува, когато се състезава с някого, той чувства, че другият е по-силен, по-добър, превъзхожда го в нещо. Това прави човека недоволен,
но щом се почувства силен, добър, той изпитва особено удоволствие в себе си. Човек е особено доволен, когато съзнае, че има дарби и способности, които заслужено притежава. Всичко, което човек е придобил по вътрешен път, му е дадено заслужено. Всичко, което е придобил по външен път, механично, то е временно. Тогава и той ще каже като Соломон: суета на суетите. Всичко е суета. Днес повечето хора се оправдават за неуспеха си с условията. Вината не е в условията, а във вашия вътрешен страх. Вие не сте герои. Казваш: това ще направя, онова ще направя, но като дойде момента да направите нещо, страхът изпъква на пръв план и вие бягате. За да не се изложите пред другите, казвате, че ви се е явила някаква неотложна работа. Освен че не сте герои да изпълните обещанието си, но си служите и с лъжа. То е все едно страхливият войник да се оправдава, че няма пушка. Следователно, като изучаваш живота, спри вниманието си на положителните му страни. Отрицателното е нещо вметнато. Например, не е определено на хората да умират, но умират. Не е определено да стават сиромаси, но стават такива. Не е определено да бъдат невежи, но изпадат в невежество. Знанието понякога може да се придобие за една минута, а понякога и за 100 години не може да го получиш. Възможно ли е това? Възможно е. Виждаш пред себе си завеса, дръпваш я и пред теб се открива онова, което не си знаел. Колко време е нужно да дръпнеш една завеса? Защо е нужно знание на човека? За да разреши и най-трудните си задачи. Например, срещаш един богат човек, от когото зависи твоята съдба. Искаш да го спреш, да му кажеш нещо, но той не те поглежда. Искаш да отидеш в дома му? Не може, пазачът не те пуска. Да му пишеш писмо пак не може. Той предоставя всичко на слугите си и трябва до тях да се допитваш. Как ще се доближиш до този недостъпен човек? Ти се обесърчаваш и не знаеш какво да правиш. Казваш: нямам приятели в живота, никой не може да ми помогне. И така да е. Това не разрешава въпроса. Чашата ти се е изпразнила. Това е обесърчаването. Като се напълни, ти пак ще се насърчиш. Така се редуват обесърчаване и насърчаване. Важно е как ще се домогнете до непристъпния богаташ. Мислете върху този въпрос като върху тема. Що е обесърчаването и насърчаването? Минаваш край едно дърво, на което са останали само 5 плода. Откъсваш ги, изяждаш ги и се насърчаваш. След теб идва друг, като не намира нито един плод, обесърчава се. В природата има хиляди дървета. Ако първото дърво те е обесърчило, иди при второто, там да се насърчиш. Третия да отиде при третото дърво. Много дървета има в природата. И 99 пъти да се обесърчиш, на стотния ще се насърчиш. Ето защо. Колкото пъти и да ви обесърчавам, не се страхувайте. Идете на стотното дърво. Там ви чакат 10 плода. Ще ги откъснете и ще се насърчите. Който не постоянства, сам ще се спъне и ще каже: не отивам по-нататък, ще се върна назад. Процесите в природата са незавършени
и с това тя предвижда нещо добро за всички. Когато види някой крайно обесърчен, тя веднага го поставя при условия, където да намери изходен път. Чрез мъчнотиите и страданията човек развива в себе си онези чувства и способности, които не е доразвил. У някой е слабо развито постоянството, милосърдието, приятелството или любовта към Бога. У други е слабо развито чувството към красивото и възвишеното, към справедливостта. Когато развие своите чувства и способности, човек подобрява живота си. Понякога ти липсва нещо малко, и ако се намери някой да ти го достави, ти ставаш доволен и радостен. Малка услуга, направена на време, струва повече и от най-голямата услуга, не на време направена. Изкуство е да знаеш кога и как да помогнеш на човека. И тъй, за да знаеш какво ще ти се случи отвън, трябва да познаваш ухото си. За да знаеш с какви възможности разполагаш, трябва да изучаваш силите, които се крият в твоя нос. За да знаеш доколко са трайни или преходни твоите постижения, ще изучаваш устата си. Колко време ще живееш, това се познава от устата, от езика, специално от вкуса. Ако всичко, което вкусваш, приемаш без противоречие и с разположение, ти продължаваш живота си. Значи ухото показва резултатите, т.е. завършените процеси, а устата – незавършените. Здравето на човека зависи от устата. Ще държиш устните си нито отворени, нито много затворени. Като ставаш сутрин от сън, веднага си огледай, да видиш какъв е цветът на устните ти. Ако е малко синкав, вземи мерки да им придадеш червен цвят. Обаче те не трябва да бъдат много червени. Силно червеният цвят е признак на голямо користолюбие. Как да направим устните си червени? Чрез радостта. Като се радва, човек усилва кръвообращението си и дава възможност на артериалната кръв да тече бързо. Щом се подобри кръвообращението, усилва се и надеждата в човека. Когато надеждата е слаба, устните на човека посиняват. Щом се усили надеждата, устните стават червени. Помнете, както живеете днес, нищо не се постига. Аз наричам този живот робуване. Ще дойде господарят, ще ви сложи в кочината и ще ви храни, за да ви угои. Какъв е този живот? Живот на страдания. Каква нужда има Бог от такива страдания? Вие седите в кочината, лежите и си угоявате. Господарят угоява вашето безверие, обесърчаване, бедност и така нататък. Минавам край кочината и ви питам: как сте? Обесърчихме се. Как е възможно насърчаването да се обесърчи, чистото да се окаля и опетни? Човек може да се окаля, като падне, когато ледът започва да се топи. Докато е здрав, никой не може да се окаля. На какво прилича днешната лекция? На онези плодове, които някой е показвал на децата само за да ги видят и след това ги е скривал. Той е вадил плодовете, то ги е скривал. Най-после, като ги е скрил, е казал на децата: ако слушате, друг път пак ще ви донеса плодове. Аз не съм такъв скъперник. Щом съм ви показал хубавите плодове, ще ви дам и да ги опитате.
Законе, щом имаш семена, ще ги посееш в земята. Ще кажете, че знаете много работи. Верно е. Ако е въпрос за знание, в известно отношение вие знаете повече от мен. Но аз искам да ви дам истинско, положително знание, в което да няма абсолютно никакво съмнение. Това знание укрепва човешкия характер, разширява съзнанието. Като наблюдавате крилцата на носа около ноздрите, виждате, че между тях и кривата линия на ухото има нещо общо. Ако кривата линия на ухото намалява, намаляват и крилцата на носа. Коя част на ухото е най-важна? Всяка за себе си е важна, но те са в зависимост една от друга. Долната, месестата част на ухото е в зависимост от средната, а средната – от горната. Значи стомахът е в зависимост от дробовете, а дробовете от мозъка. Понеже умът управлява човека, затова горната част на ухото трябва да бъде по-широка. Това означава човек, който мисли. Ако долната част на носа е по-широка, това показва, че стомахът е добре развит. От това зависи дължината на човешкия живот. Колкото по-тесни са ноздрите, толкова по-слаба е дихателната система. Ако стомахът и дробовете са слабо развити и умът е слаб. Когато се обесърчиш, погледни широката част на носа си и ще се насърчиш. Затова именно човек се секне. В широката част на носа е заровено богатството на човека. И ако не се секне, той умира преждевременно. Секненето се отразява благотворно върху симпатичната нервна система. Днес ви открих неща, за които трябва да платите. Например, обърнах ви внимание как да се секнете. Това е много важно. Казва се в писанието, че Бог вдъхнал през ноздрите на човека и той станал жива душа. Сега и вие трябва да знаете как да поемете въздух, за да продължите живота си. Индусите имат специален начин за възприемане на жизнената прана от въздуха чрез носа. Ако не знаеш този начин, ти ще дишаш и издишаш, без да приемаш праната от въздуха. Жизнената прана е необходима за дробовете. Съвременните хора се занимават с маловажни работи, а не знаят как да приемат праната от въздуха. Ако жизнената енергия се възприема правилно и отиде на определеното място в мозъка, много неща ще се изменят, условията на живота ще се подобрят. Правилната обхода изисква от човека да знае какво да я даде на ближния си, за да го задоволи. Срещаш един човек, погледни го така, че той да бъде доволен от тази среща. Нова философия е нужна на хората. Ако продължават да живеят и да мислят както досега, животът им ще стане механичен. Човек трябва да бъде умен, силен, да има къща, храна в достатъчно количество. Това са завършени процеси. Въпреки това всеки се запитва как ще живее. Така не се говори. Хиляди, милиони същества са работили, за да създадат тази плодородна почва, човешкото тяло. И ако вие влезете във връзка с тях, ще подобрите живота си. Казвате, че животните и растенията са глупави същества, че нямат голямо значение за човешкия живот. Това е криво разбиране. Един ден ще се спра върху въпроса за обходата,
за да видите какво отношение да имате към животните и растенията. Знанието трябва да се координира, да се преобрази, да обхване целокупния живот. Тогава и стомахът ще се преобрази. С малко храна, добре сдъвкана, може да свърши повече работа, отколкото с много храна, недобре сдъвкана. Не е нужно много желания и много мисли. Това е товар, ненужна храна за психичния живот на човека. У всички ви има много мисли и желания, но те трябва да се поставят на тяхното място и да се извадят само онези от тях, които в даден случай могат да се впрегнат на работа. Да работим върху носа си, да го моделираме. Това е отлична работа за всеки го. Бъдещето на човека зависи от самия него, от очите, от устата и от ушите му. Като изправите малките недостатъци по тях, всичко останало ще дойде само. Махнете препятствието на ръката си и тя сама ще се канализира. Отправете своите енергии по прав път и те сами ще моделират формите си. С малко, но разумна и съзнателна работа се постига повече, отколкото с много и неразумна работа. Работете, където трябва, а не където не трябва. Само светлият път на мъдростта води към истината. В истината е скрит животът. 22-ра лекция на младежкия окултен клас, 12-та година. 24 февруари 1933 година, София, Изгрев.